तेरा मन लाजे गुरु दर्शन ताई बिलाव करे चातिक की नियाई विकाना उतरा शांत न आवा इन दर्शन संग प्यारे जियो Здравейте, приятели! Днес ще направим един много силен ритуал. Той е свързан с защитата, но този път защитата е още по-силна от предишните защити, които направихме. Тази защита не просто скуби пирошината на гугутките, направим директ кожата. И тук ще направим защита, която е и от наши роднини. Такива, които вредителстват и негатива влиза при нас през кръвната линия. Ще чистим също от крадници, тъй като има хора, които слагат крадници, крадат благата на другите хора. И тези защити са много агресивни, които ги слагам. Тоест отново ще има чупени на ръце, крака, глави, разруха на здраве, разруха на живота, ако човека не се вразуми. И някои дори ще ги прибират. Ние не сме виновни за това, тъй като вижте сили сами преценят. И ако някой от вашите врагове умре, това е защото на вас ви е желал смъртта. И са го прибрали за това нещо. То му се е върнала смъртта, която е желал на вас. Така че това не зависи от вас, това зависи по разпореждане на висшите сили. И тъй като програмите са много тежки и специфични, като ви кажа, си казвате своите имена. Аз ви казвам за какво слагаме защити, да знаете. И когато ви казвам, си казвате имената, защото врага не трябва да знае точно какво правим. Само ви казвам, че тези програми, които ще ги сложим сега, намират всички врагове, които са ви вредили някога в живота, вие ги наказват. Също така чистят и връщат порчата и мизерията, която ви е прави наобратно. И тези програми, които ще сложим такава защита по кръвта от рода, която тече, тъй като в нашия род може да има хора, които се занимават с лоши неща. И когато има една свиня, която рови, и мизерията пада върху невинните. Тоест, налагане се на нас да плащаме заради гяволъка на други хора, за които ние не сме отговорни, обаче такъв е закона, че негатива се разпределя. Ние ще се защитим от такъв негатив и няма да плащаме за чужди гяволъци. А тези роднини, които правят така, просто ще видите как ги мачкат. Програмата ги мачка, блокира ги и ги принуждава да спрат да правят глупости. И така призовавам Велики Один, Великия съд, всички сили на справедливостта и възмездието, всички богове и богини, с които работя, да влязат в моето пространство и пространството на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род, техния род, и да ни защитат от всевъзможен негатив. И нека тези защити, които ще сложим, да бъдат ефективни и да работят винаги. Когато използвате тези защити, е хубаво да се откупите, като запалите или много голяма свеж, която да гори. Тук не трябва да икономисвате за това нещо. Също така бира, обаче тъмна бира с ваша кръв вътре трябва да сложите и да изсипите под дървото. Аз тук съм приготвила първоначалния откуп. И можете да я гледате всеки ден, ако сте много назор, или през 3 дена, през 10 дена или един път на месец. Според това как сте. И така започваме. Сега в момента ще сложим защита на бинарните канали между примерно
нас и нашия мъж или жена, между хората, с които имаме интимни отношения, каналите по кръв, между родственици, родители и така нататък. И ще спре приливането на негатив между нас. И така започваме. Кажете своето име. Можете да защитите своите близки. Кажете своето име. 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 Поставяме защита по майчина, бащина, мъжова и детска линия по рода и никакви негативи от рода не могат да влязат към. Кажете своето име. Това е необходимо, докато си почисти самия род, за да не излива своя негатив върху нас. И всички хора в рода, които се занимават с мизерия и с вредителство, ще бъдат в депресия, в подавлено състояние и ще им се случват различни негативни събития и лоши неща, които да ги откажат да правят лоши неща. Пълно превъзпитание. Дадената програма работи без вреда за. Кажете своето име. И без вреда на тези хора, които сте сигурни, че не ви вредят. Нали, майка, баща, ако... Нали, тези близки. Без вреда за имуществото, благополучието, както и без вреда за домашните любимци, без вреда за всички полезни и добронамерени духове, помощници, същности около нас, хранители, пазители и наставници.
Кажете своето име. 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 Кажете имената на своите близки хора, които знаете, че не ви вредят. Кажете своето име. Кажете своето име. Кажете имената на своите близки. Или имената на домашните любимци. Кажете своето име. Кажете своето име. Кажете своето име. Кажете своето име.
Кажете своето име. Кажете своето име. Дадената защита не работи против мен и моите близки. Ако тръгнете да ми вредите и си сложите тази защита, тя няма да ви защити. Също така не работи за тези, които са ми врагове и ме плюят и не ме уважават. Кажете своето име. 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 Кажете си своето име. Кажете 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 своето име.
Кажете своето име. Кажете имената на своите близки и любими хора. Кажете своето име. Кажете своето име. И активираме този став в името на Один, Атриди, Ик, Белверк, Видур. Това са тъмните ипоностаси на Велики Один. Давате откуп и го гледате колкото можете повече. Гледате рекламите. Този став ще ви кара да сънувате всичко, ще виждате истинските лица на хората, ще ви предупреждава, ако някой ви вреди и ще виждате как си го получават. Активираме ги. Защитава от всичко дадения став. От крадници, от пириклади, от вампири, от всякакви гадове. И е неразрушим, защото се самообновява. Колкото повече атаки имате, толкова по-силен става този став. Тази защита. Ползвайте със здраве. Не забравяйте да палите свещ или пускайте рекламите да върват. На защита не трябва да се икономисва. Може периодически да сипвате биричка на Один под дърво. Нали, може да не е всеки ден, периодически. А сега сипвам нали, да може първоначално, нали, тук всичко е заплатено. Можете да слагате месо с кръв, също под дърво, като откуп. Благодаря за вниманието. Пожелавам ви много успехи, пълна защита и до нови срещи, както винаги, с добри новини. Чао, чао!